Днес в студиото на Култ посрещаме детето, което порасна пред очите на всички ни. Чаровната и талантлива Крисия Тодорова. В Деня на детето съм адски и щастлива да посрещна Крисия Тодорова и то на рождения й ден. Криси, заповядай. Заповядай, това е за теб. Благодаря, много се радвам. Честит рожден ден. Благодаря. Бъди много здрава, бъди много щастлива, сбъдвай мечтите си и не спирай да правиш хубава музика. Благодаря много. Заповядай. Как ще прекараш рождения си ден? Ами, след малко тръгвам за Варна, понеже там ми е участието в Гранд Мол. И да, там ще го празнувам с нашите и с най-добрата ми приятелка. Ставаш на 15 години. Не мога да повярвам. Наистина, как изминаха тези 6 години, много в момента, бързо, в който да. Цяла България всъщност се запозна с теб. Ти как се чувстваш на 15? Мога да кажа, че няма промяна. В смисъл, може би не я усещам сега, защото е един ден и тъкмо ставам на 15, но на моменти, между другото, се чувствам на 10, в други моменти се чувствам и на 20. Много е различно, но мисля, че тези години, 15 и 16 нагоре, вече искаш, не искаш, трябва да пораснеш. Просто това е. И смятам, че от тук нататък вече трябва да съм по-сериозна от към всичко в живота. Чувстваш ли се пораснала? Чувстваш ли се голяма? Ами не. Честно казвам, не мога да кажа. Не съм се замисляла въобще върху този въпрос. А така, когато те срещат хора по улицата, предполагам, че те разпознават. Няма как. Какво ти казват? Ами, различни неща. Може да е неуважително, може и да е уважително, но аз винаги приемам факта, че просто това са хора, които ми се радват и аз трябва да уважа това. И различно. Казват ми: здравей, аз съм ти огромна фенка, много се радвам, че те виждам, обожавам те, обичам те, може ли една снимка? И всякакви такива различни неща. Но това, мен това стопля сърцето ми. И е много... Аз се радвам, че има такива хора на този свят, че се радват на това, не завиждат. Естествено, има ги и тези, които завиждат, но на тези, които не завиждат, много се радвам. Наистина. Каза, че има и уважителни и неуважителни думи, които ти споделят. Какви неуважителни? Искаш да кажеш, че всъщност има хора, които ти казват нещо лошо? Просто не знаят самата истина за мен. И не знаят, когато не си минал през това, което друг човек е минал, не можеш да знаеш какво му е на него. Да. И съдят или по външен вид, или по това, което чуват по слухове и такива неща. Аз не мисля, че това е редно. Ако имаш въпрос, ела, питай ме, ще го изясним. Но да. Искам да те върна сега 6 години назад, когато беше на 9, за да чуем това невероятно изпълнение на Listen, с което всъщност ти омагьоса цяла България. Колко си сладка. Просто не. 9 годишно момиче. Какво си спомняш от онзи момент, от изпълнението на тази песен? Ами, честно казано, почти нищо. Само помня, че се навихме да отидем на този кастинг. Въобще несериозно, на шега. И не очаквах да станат тези неща, които станаха. Просто не бях готова. Нито съм си и мислела, че въобще ще се случи това, което стана. Как преминаха за теб тези 6 години? Предполагам, че в началото е имало огромен интерес към теб. Ти как го посрещна? Ами, не бях готова. Не бях готова, но се радвам, че се научих и че естествено посрещна ги с удоволствие и радост, но ми беше и тежко.
нали, имаше си и трудности, но се справих. Справих се и се радвам, че се справих на тези години и на тази възраст. Казват, че детската психика, особено на такава възраст, не е готова да приеме такъв огромен интерес от толкова много хора. Кои бяха най-трудните ти моменти? Най-трудните ми моменти. Били са много, винаги ги е имал. И преди, и след, и в момента, и по всяко време. Но когато станаха тези неща покрай мен, аз мисля, че тогава се родих. Аз се родих на 9. Просто това е нещото, което помня. Но мисля, щом се развих на тази възраст, не съжалявам. Не съжалявам, защото много хора още не са минали през този етап в живота си, а са вече много по-големи на възраст. И да, благодарна съм на това, което се научих и на уроците, които се научих, да. Кой е най-важният урок? Каквото и да става, да не се отказваш никога и да бъдеш силен. Колкото и да е трудно, намери си опора и кажи, ей, човече, имаш живот да живееш. Боже, колко си мъдра. Аз на 15 години изобщо не знаех къде се намирам. Да. С Евгений Димитров, с Слави Трифонов. Кога не сте се виждали? Откакто не работя вече там. Това колко време е вече? По-малко от година. Нещо такова. Да. По-малко от година. Какво се случи? Защо взехте това решение вече да не работите заедно? Просто реших, че е време да се развивам сама и да си имам собствена самостоятелна кариера. И да, лично мое решение. Лично твое решение. Да. Нека да чуем сега и отказ от тази песен, която стана нещо като химн на децата, планетата на децата. Една песен, която е любима не само на много деца в България, но и на възрастни. Да. Ще бъде детска планета. Вашия успех с Хасан Ибрахим на детската Евровизия е наистина най-големия до този момент, който се е случвал изобщо на българско дете. Какво беше за теб този момент? Този успех? Много специален. Много специален момент и точно тогава, когато ходих на Евровизия, когато бях на Евровизия, няма да забравя просто този момент. И когато чувах гласовете и хората, като гласуваха за мен, просто много, много голямо щастие и спомен, който никога няма да забравя. Просто прекрасно изживяване. Какъв е животът ти сега и, разбира се, дали си имаш гадже, ще разберем след рекламите. На 1 юни, Деня на детето, в студиото на Култ е Крисия Тодорова, едно вече пораснало дете на рождения си ден. Крисия днес става на 15. Отново честит рожден ден. Благодаря. Как протича живота ти днес? Ходиш на училище? Какво правиш всеки ден? Разкажи ми. Общо взето по цял ден съм на училище. Развивам се и с пеенето. Естествено, пея всеки ден. Всъщност учиш в музикалното училище в София, нали така? Да, уча в музикалното училище, да. И си всъщност кой клас? 8. 8, да. Кои са най-любимите ти предмети? Нямам любими предмети, но мисля, че си харесвам географията. Харесвам и музикалните предмети, естествено ми харесват. Справям се по тях, което е важно. А съучениците ти как се държат с теб? Може би в самото начало, когато ти влезе в музикалното училище, имаше ли по-различно отношение, може би, имайки предвид, че ти вече си известна, популярна, хората те познават, имаш вече започнала кариера? Това беше нещо, за което доста се притеснявах, как ще ме приемат като отида. Но, между другото, беше някакъв кратък период, от който беше това притеснение, но
Но аз беше съвсем неочаквано, всички приеха много нормално това. Нали, естествено бяха развълнувани, но беше много нормално приеха, че съм там. Ти всъщност с кого живееш тук в София? Ами сама съм. Сама? Да. А как се справиш сама? И справям се. Научих се на много неща. Справям се. Например, да готвиш? Аз и мога да готвя и преди това, но по принцип да. Просто се научих на много неща, и освен готвенето и Какво най-много обичаш да си готвиш и да похапваш? Не казвай вредни неща, защото... Не е вредно. Не е вредно. Майка ти чуе. Ами, по принцип, може да прозвучи смешно, но обичам да си правя картофено пюре. Сама ли се научи на всички тези неща, на картофено пюре? Изобщо да готвиш или майка ти те научи? Ами, от всякъде. От всякъде вземах някакви рецепти и всякакви такива неща, но по принцип мама и тата ме учат на... Ако имам въпроси относно готвенето, те са шефовете в кухнята. Добре, позволи ми един момичешки въпрос обаче. На 15 години аз така вече ме вълнуваха едни по-други неща. Теб вълнуват ли те вече тези неща? Имаш ли си гадже? Ами, така, нямам си приятел, но не знам, тепърва започват тези години, в които ти казваш, че е възможно. Да, ти вече си тинейджър. Да. Сестра ти беше абитуриентка в понеделник. Да. Как мина? Страхотно. Беше много хубаво. Дори и да я виждам след това, аз просто като я видях в прекрасната си рокля, просто някакво ми се стъпли душичката и бях като... Тя завършва кога дойде това време и бях много такъв вълнуващ ден, наистина. В канала ти в YouTube непрекъснато пускаш нови записи. Ако искаш да чуем нещо от новите неща, които правиш сега. This life is easy, yeah, when my world is falling apart, when it's low light to break up the dark. That's when I look at you. When the waves are floating ashore and I can't find my way home anymore, that's when I look at you. Работиш ли по нови парчета? Вече записах новата си песен. Написах песента с музикалния продуцент Светлин Къслев. Приключихме записа, всичко, песента е направена. Само скоро, седмица-две, няма точна дата, но скоро ще се снима и клипа. Текста какъв е? За любов ли се пее или пък по-скоро за нещо друго? Да, тази тема беше доста дълго се обсъждаше, но преценихме, че няма да е за любов. Просто това е преценено от отдавна, че ще е за тинейджърски живот, за свеже. Не мога да кажа точно, защото не искам да издавам всичко, но нека го оставим изненада. Но обещаваш в клуб да го представим за първи път. Да, това е задължително. Добре. Но обещавам, че няма да ви разочаровам и наистина съм се постарала доста. Каква музика ти се прави от тук нататък? Как си представиш бъдещето ти, кариерата ти? Ами, на голямата сцена. Това е задължително, но си наистина на голямата сцена с хиляди хора и да. Пожелаваш ли си нещо, когато имаш рожден ден? Днес пожела ли си нещо? Пожелавам си от днес нататък да имам само щастливи дни и кариерата ми да се развие така, както си мечтая. И аз ти го пожелавам. Благодаря ти много, че беше гост на Култ днес. Не просто на Деня на детето на 1 юни, а и на рождения си ден. Наистина ти пожелавам всичко най-хубаво от тук нататък да ти се случи, защото го заслужаваш. Благодаря.